знаеш. Както ми стъпи стола, защото боли кръста. И надай също. Сядай там. Айде, полсо е. Само да полсо е. Айде, мамо. Това не искаш още малко. Не, нищо. Аз да, ама... Всичко ми е точно. Ела, Мирче. Мирче, ела. Спено парче, който съм бил. Smoke on the water, a fire in the sky. Мирче! Ела тук. Е тук. Да те снимат как се раздумаем. Да, бе. Иначе на... Какво да го видя? Не съм много смет. Няма него. На майката кажи, но Сега защо после? Жила преди една година и един Аз вчера ден. и го казвам. Но кой е майката на... На най-хубавото бебе. Която майката сме си на една. събрали. На най-хубавото бебе майка. Това е делото на тия неща, да? Да. На тия неща. Добре звучи. Той сега, че беше малко така. Да. За нас бил леки. Аз съм на безалкон вече. Обаче Пинко се чука смело с тази лимонада, та дрънка. Видно бе, брат. Данчо, Това е хит. репортажа да свършиш Това е готин политика на конкурс. Ели. Така, на кадър. На кадър, отблизо. Естествено, нещо художествено. Ох. Ти ли бе? Не се откъмто светлината, ама я. Не се обръщай за Аз сега да. София, лапи на. Добре, само скоро. Мира, обещаваш ли още един път да ми ги дадеш за едно кръг? Не, бе, Ците? Янки в тебе на Не, бе, сега ще